Няколко са постъпилите сигнала в община Шумен за образувани нерегламентирани сметища край селата Дибич, Ивански, Мараш, Салманово, Васил Друмев и други. Общинската администрация е планирала 100 000 лева за тази дейност за 2024 година. Разбира се, сме наясно, че е възможно този ресурс да не бъде достатъчен и след неговото изчерпване ще насочим усилията си към актуализиране на бюджета. Набелязани са и конкретни мерки за пресичане и недопускане на небитови отпадъци извън определените места. Щом времето позволи, започва почистването на новообразуваните сметища. Разбира се, с цел икономия на средства, ние сме предвидили част от дейностите да бъдат изпълнени от нашите строителни предприятия и общинско предприятие Чистота. Предвиждаме в селата, където има нужда, да се увеличи броя на контейнерите за строителни отпадъци. Друга мерка, която можем да предприемем, е да направим график за събиране на обемните битови отпадъци, като мебели. Основният проблем със сметта е в покрайнините на най-близките села до общинския център. Местните там се знаели и след битов ремонт в дома ползвали селския контейнер за строителни отпадъци. Но има една друга подробност. Ние сме села близко до град Шумен на 5 км. И мога да ви кажа, че по-голямата част от отпадъците идват от град Шумен, от фирми, било строителни. Миналата година имах цял контейнер с платове. Затова общинските служители по селата, отговарящи за чистотата в малките населени места, ще имат още едно задължение – да следят за недобросъвестни хора, които замърсяват околностите и установяването на конкретни извършители.